представя. Не ме описват точно на мен, обаче е нещо много важно, което ми се случи. И това е, че прекарах време с Бог в часа по изобразително изкуство. Не рисувах, а се молих и четох Библията и наистина много време ти дадеха. Това няма да го кажа другаде. Какво правиш ти в час? Ще влезне в това. Ама аз се представям се бавя много добре. Не знам всъщност, да, малко ме е пресено. Всички започнахме да се молим и отправихме благодарствени думи към Исус. О, какво блаженно време! Толкова е невероятно да усещаш, че Исус е с теб, да усещаш Божието помазание и благодат, изливащи се върху теб, обливащите като топла вода след дъждовен и студен ден. Тази наслада от присъствието му не може да се сравни с нищо друго, защото Бог знае, че днес сме грешници, знае, че утре също ще сгрешим, но въпреки това ни обича. Въпреки това Той ни спаси и в тишината Той е там с теб. Колко невероятен си ти! Искам повече от теб, Тато. Искам повече да те познавам, Исусе. Искам теб. От краищата на земята ще викам към тебе, когато премира сърцето ми. Заведи ме на канарата, която е много висока за мен, защото ти ми стана прибежище, яка кула за закрила от неприятели. В шатъра ти ще обитавам винаги, ще се прилеча под покрива на твоите криле, защото ти, Боже, си чул оброците ми, нещо много разчитано, наследство, каквото даваш на тези, които се боят от името ти. Това е Псалом 61. Душата ми тихо се оповава само на Бога, от когото е избавлението ми. Само Той е канара моя и избавление мое и прибежище мое. Няма да се поклати. Псалом 62. Да стоиш в присъствието му е безценно. Да знаеш, че Той е щастлив, да видиш усмивката на Спасителя, да бъдеш щастлив в Него. Исус е толкова невероятен си. Благодаря ти. Обичам те, Исус. Толкова невероятно беше. 20 минути след молитвата, църквата все още се тресеше от Божието присъствие. Хората ревяха от щастие. Не можехме да се успокоим. Святият Дух тършуваше из всички ни и носеше невероятна наслада.